Здравейте! Днес ви представяме изцяло новото четвърто поколение на BMW X5. Най-важният модел в гамата на BMW, най-продаваният модел в BMW. Чудите се защо съм тук ли? Просто защото вътре е станало толкова луксозно, че изобщо вече не ми се слиза. Определено това е най-важният модел на баварците. В България това е най-продаваният нов модел на BMW от десетилетия насам, с инцидентни вмешателства на някой друг модел, но последните години твърдо това е най-продаваният модел. Представен е за първи път през 1999 година, в продажба от 2000 година. От тогава до момента са продадени 2,2 милиона бройки от всички поколения на X5. Какво е новото в този модел? Почти всичко е ново, но отпред виждате тези огромни бъбреци какви са станали. Така става истински мощна, истински арогантна колата отпред, което малко се губеше в предишното трето поколение. Преди с тези свързвания на фаровете с бъбреците имаше един по-скромен вид. Някакси не му отиваше толкова според мен. Сега обаче колата изглежда наистина респектираща, каквато трябва да бъде всъщност. Фаровете са с лазерна технология. Имат обхват от 500 метра напред. Много повече от всички други обикновени светлини. Тежестта и арогантността на модела отпред, отзад я няма никаква. Какво ги прихваща тия хора в BMW? Защо трябва да сложат стопове като на Fiesta? Не мога да разбера. Ако отпред излъчва тежест и арогантност, отзад модела излъчва една скромност и стеснителност, която някакси изобщо не хармонизира с предниците. Откакто Китай стана основна пазарна цел на всички производители, почнаха да се появяват някакви много странни дизайнерски решения. X5 има и изцяло нова платформа. Тя е съставена от иновативния материал, изработен от компанията, карбонов полимер, наречен Clar. Той прави купето доста по-твърдо изтегнато от предишното, като същевременно редуцира теглото и по този начин управляемостта на колата става изключителна. Салонът на новото X5 е претърпял истинска революция. Тук вече няма никакви аналогови уреди. Това е новият дигитален екран, който замества таблото пред водача, с графики, които могат да бъдат персонализирани, но незнайно защо, подобно на предишните модели на Peugeot, оборотомерът върви в обратната посока. Peugeot ги скъсаха от подигравки заради този оборотомер, сега BMW взеха, че направиха същия. Луксът на борда е наистина впечатляващ, дървото е истинско, алуминият е обработен ювелирно, дигиталните екрани са навсякъде, но не са твърде натрапчиви. Все пак са запазени бутоните за бърз контрол и достъп до основните функции. Металът истински оставя по-луксозно усещане. Важните автомобилни контролери са поместени ето тук. Те имат доста луксозно усещане на допир, виждате пиано лак. Този скоростен лост кристален е опция срещу сумата от 1314 лева. Volvo бяха първи в тази идея с техните скоростни лостове с шведски кристал Oreforce, въведени в CX90. Сега BMW също предлага такива, но обикновеният, който е от черен пиано лак, ми се струва, че изглежда дори доста по-добре. От тук се сменят режимите на шофиране. Новият, който беше въведен с новата петиция, режим Adaptive. От тук се регулира височината на въздушното окачване, което вече е и на двата моста. Салонът е изключително просторен, изключително качествено направен. Панорамният покрив отгоре засилва усещането за простор. Изобщо луксът е на много високо ниво. Доста увеличено в сравнение с предишното поколение и вече конкурира производители като Range Rover дори.
Автомобилът е с нараснали габарити абсолютно навсякъде. На дължина е пораснал с 4 см почти до почти 4,9 метра. Междуосието също е с 4 см увеличено до почти 3 метра. Широчината е най-чувствително увеличена с цели 7 см до малко над 2 метра. Дори нетипично за тенденцията в SUV сегмента, и височината е увеличена с 2 см до 1,75 метра. Това означава много повече пространство вътре. Багажникът е огромен, с неговите 650 литра. Запазена е тази характерна за X5 екстра, която се отваря и долната част на вратата. Тази разделена на две багажна врата много улеснява товаренето. Когато спуснете седалките, което се случва само с едни лозчета от тук, багажникът се увеличава до цели 1860 литра. Изключително практична кола. SUV сегмента всъщност е играта на X5. От него тръгва всичко. Сега Chevrolet могат да твърдят, че първият SUV модел са го създали те през 30-те години на миналия век, но ако броим съотносимите към днешен ден модели, от X5 тръгва този хит SUV сегмента. Какво предлагаше спрямо преките си конкуренти повече X5 до сега? Тази по-спортна водимост. Това усещане, чисто BMW усещане зад волана. Тук го има, определено, особено в тази версия M50D. До сега обаче X5 може би не се приемаше много насериозно от хората, които обичат офроуда. Беше така типичният магистрален джип, така да го наречем, но вече новото поколение може да бъде оборудвано с офроуд пакет, който предлага истински офроуд възможности с режими за движение на сняг, на чакъл, на пясък, за скали. Има въздушно окачване този модел на двете оси. Разбира се, това всичко, което ви изброявам, са опции. И така може да бъде повдигнат клиренса на цели 40 мм нагоре. Или ако карате спортно, да бъде снижен с 20 мм надолу. Офроуд пакета предлага и блокаж на задния диференциал. Той е опция, цената му е около 6000 лева и е достъпен за всички версии на модела, освен тази, която е M50D. M50D какво означава? Тук под капака има 3 литров мотор едва. Този 3 литров мотор обаче има 4 турбини. 4. 2 за ниските и 2 за високите обороти. При покриването е такова, че се изстрелвате като в истински M модел на BMW. Конските сили са 400, нютоните са 760. Ускорението на този 2,3 тонен джип до 100 км отнема едва 5,2 секунди. Това е нещо нечовешко. Това е противоречи на всички физични закони на динамика. Зад волана новото X5 предлага доста подобрен комфорт на возене. Това е благодарение на въздушното окачване. Колата има истинско класно пътно поведение. Вози много добре, по-добре от лимузина, може би така добре потъват неравностите в въздушните възглавници, че просто не усещате по никакъв начин дискомфорт докато шофирате. Освен това, при спортно каране също е изключително добре, защото те се втвърдяват и много добре балансират купето, държат го винаги в изправена позиция, което прави стабилността по завой направо нереална за такива габарити на автомобила. Тук не трябва да забравяме и завиващите задни колела. На ниска скорост те завиват в обратна посока на предните, за да скъсят радиуса на завой, а на по-висока завиват заедно с предните, за да направят маневрата доста по-уверена и стабилна колата.
Освен това, този супер мощен модел с М-ка отпред, с 400 коня и с 760 нютона, виждам на таблото разход от 10,4 литра на 100 км. Не знам, тази кола просто е решила да счупи абсолютно всички закони на физиката. Дори да разхода на гориво. Как може тази кола да гори толкова малко? Когато видях в каталожните данни, че от BMW обещават, че колата може да гори с месен цикъл 6,8 или 7,2 литра, направо се изсмях. Но сега гледам, че при съвсем неикономично каране разходът е 10,4. Тоест, ако се кара много нежно, тази кола токовиш може и да ги постигне обещаните данни по каталога. Сега ще ви покажа как действа и новият асистент за движение назад на BMW. Ето тук се включва той. Неговата задача, ето в момента активира волана, включил съм задна предавка. Неговата задача е да хване същия път, по който съм дошъл напред, само че назад, без да въртя аз волана. Това при ето такива много тесни пространства е изключително облегчение за хора, които не обичат да шофират на заден ход. Защото наистина е по-трудно да се кара назад, отколкото напред, да гледаш в огледалата, отстоянието от задните коли. Така може да ме върне по пътя, по който съм дошъл напред. Като е доста голямо облегчение, когато маневрирате в такива тесни пространства. Уникален автомобил, предлагащ уникален лукс, уникална динамика, уникално управление и вече това, което му липсваше, истински офроуд възможности. Разбира се, когато луксът е толкова повишен, когато технологиите са станали толкова високи и цената е тръгнала в посока нагоре. Базовият модел започва от почти 135 000 лева. Версията M50D започва от цели 180 000 лева. Това говорим за базови стартови цени, без всякакво допълнително оборудване, в което може просто да се изгубите в ценовата листа на BMW и цената може да скочи, да не казвам голяма цифра, но преспокойно с поне още 20 000. Преспокойно.